хакър на GitHub. Трябва ли да показвам? Нали? Казвам сега колко, някой не знае. Пак кажа, тук има контакти за в Twitter. Ако не ви се занимава с Twitter, може да трябва да запомните малко упражнения за помнене. Запомнете мързаливец, напишете мързаливец на кирилица в Google, ще ме намерите. Упърваме. Така. Да, мързалива оптимизация, не бих казал, че съм отделил твърде много време. Лекцията ще бъде по-практична, нямам повече слайдове, ще покажа просто сайта, ще говорим за Git цяло. Първо искам да знам колко от вас знаят, или поне си мисля, че знаят какво е Git. Така, някой иска да каже коя е най-важната функция на Git? Или по-скоро като характеристика да го кажем, не функция дори. Това, че пази кода дясно. Най-важното е... Моля? Версията на кода. Не. Така, има една много готина... Знаете ли кой е Linus Torvalds? Да. Бе, ако за тези, които не знаят, той е това човек, който е ментейнер на Linux, създателя. И всъщност оттам тръгва Git. Той имат проблеми с Bitbucket, където са правили source control на Linux ядрото и в крайна сметка се стига до проблем, не могат да го ползват, сяда Linux Torvalds, за две седмици пише Git. Като Git е било в доста различна версия, нали, Git. До две години след това вече става и за просто смъртно. Ако ви е интересно, потърсете в Google за Linux Torvalds и Git толка му. В Google има един толк негов, където той казва така. Най-важното нещо на Git е дистрибутивността. Факта, че Git е дистрибутирана система за управление на код. Какво означава това? Означава, че няма значение кой взима кода. Ако аз съм първоизточника на кода, може 5 човека от вас да го вземат сега, да всеки да работи върху него, след това вие помежду си да си предавате кода. Да взимате. И всеки пази цялата история на кода. Ако избързах, първо, така, source control, всички ли знаете какво е? Не, добре. Идеята на Git като цяло и на всички системи за source control е да пазим версии на кода. Ние в крайна сметка работим върху някакво текстово съдържание по цял ден, пишеме и решаваме, че трябва или да пробваме нещо, или да запишем състоянието, такъвто състояние на кода. Най-основно пазим версии на нашата работа. Стигаме до момента, в който ние сме доволни от това, което сме свършили, казваме запази тези промени в текущия статус, който са, и продължаваме да работим. След което може да кажем, в какво състояние беше кодът точно тогава, когато работех, и може да се върнем назад във времето. Нали? Връщаме се назад, виждаме какво сме правили, връщаме се обратно в текущото състояние на кода. И това също допълнително позволява и колаборирането в екипи. Мога аз да работя върху кода, в това специално репозитори да казвам, записвам нали, версия на кода, продължавам да работя, записвам версия на кода, пращам я на сървъра. И в Git специално нещата има някакъв сървър, който не е по-специфичен от просто нали, някой друг човек, просто ние приемаме, че той е по-специфичен и ние всички ще пращаме на него и ще взимаме от него. Ще покажем на практика нещата. И докато аз си работя, пращам на сървъра, някой нали, мой колега и той работи, опитва се да праща на сървър, обаче сървър му казва, тук нали, друг твой колега е пратил нови промени, не можеш ли да пратиш твоите промени, преди ти да вземеш неговите промени. Защото аз може да съм пипал код, който е абсолютно същия като неговия, и машината не знае как да събере този код, затова казва на човека, дръпни промените, той дърпа промените, оказва се, че аз съм писал върху неговия код и въпто му казва конфликт. В повечето случаи няма конфликт. Какво означава конфликт? Ако един същи ред, двамата сме писали по един същи ред, компютърът не знае, нали, машината не знае какво да направи с този ред и казва на човек, ето ти ги двата реда, това е твоя, това е на колко реда, избери един от двата, изтегли другия и къмитни на ново. И готово. Той го прави това, избира се, нали, разбира се, неговия ред, по-добър от мене. И връща обратно на сървъра, сървъра приема нещата, аз тръгвам да пушвам след малко, да си пращам моите нови, още по-нови промени. Сървър казва, сега другия е качил, вземи си ти промените, аз ги взимам, обаче аз не съм пипал нищо еднакво с него. Автоматично нашите файлове се мърджват, така се нарича. И готово. И така всъщност най-общо колаборираме в source control.
Като идеята е, че има версия. За всяка промяна, всеки човек прави промяна в кода, се пази статус на кода в този момент. Има много по-технически специфичности в Git, че той пази само делтата между от началото до края, пази делти между предишния стейт и текущия стейт. Това никога не е просто копия на файла 1200 пъти. Просто разликата, един ред, два реда, разлика и самите керта. Така. И като стана популярен Git, се появиха GitHub, като са една много готина компания, много интересни, имат много презентации, може да видите в най-различните презентационни сайтове. Ако ви е интересно, много са отворени на тема как им работи цялата инфраструктура, но това са доста технически неща. Самия сайт какво позволява? Позволява ни централизирано хостване на нашия source code. Как си хостваме сайтовете някъде? Говорих вчера за клауд, колко е сигурно. И понеже ние много не разбираме от хостинг, трябва някой да ни го хостне, да ни е сигурно, че сайтът ще ни е там. На същия принцип и за source control. Нашата код база е нещо много сериозно, бизнесът ни зависи от това нещо и даваме някой такъв провайдър, който се грижи, че този сервер ще е up and running постоянно, докато девелоперите в София, девелоперите в Лондон, девелоперите в Сан-Франциско могат да си достъпват сайта, независимо дали Софийския офис има интернет или не. И съответно, този сервер плаща код. Хубавото е, че може да се направят много сериозни интеграции, да се вижда в сайта кода, да се виждат коментарите, да се виждат комити и вече интеграция с бъгтракинг системи вътре в самия сайт. Изключително приятно и лесно се получава. Така, ми да започнем с демонстрацията. Малко на практика. Този микрофон е по-голям от тази мъжката. А другия няма батерия, мисля. Окей. Това ще е интересно, аз не знам сега как ще направим. Ще опитам да говоря по-високо. Сега ще ме чувате как пия по клавиатурата, която е също пазва. Така. Първо, основно, искам да покажа самия сайт GitHub. Регистрацията е безплатна, имате право на неограничен брой безплатни репозиторита, така че само че те са open source. Всеки може да ви гледа код. Ако искате в GitHub да имате private репозитори, се плаща. Мисля, че беше $7 на месец, нещо такова. Но можете да разгледате. Има изключително много най-различни тулчета за Git по принцип, като графична среда. Аз ще ти покажа нещата в конзола. Има пак подобен спор на тема дали трябва да ползва GUI или не. Няма да навлизам в подробности на Git и в подробности на source control management системите, защото има много сериозна функционалност и ако тръгнем в доста странни кейсове, когато пишем код, има неща, които може да се правят за изключително сложни и трудни за обяснение. И в момента просто така повърхностно ще видим как да си записваме версии, да си качваме на сървъра и примерно двама-трима човека да работят в по-общия случай. Това е изключително лесно да се научи в конзола и защо е приятно. Да. А защо GitHub са избрали да нямат правил репозитори? Примерно Bitbucket мога да ползвам Git и имам правил репозитори. Има с пари, аз се плащам. А в Bitbucket е безплатно, смисъл, защо GitHub са избрали да е платят тази опция? Има ли някаква основателна причина? Не знам, като се запознаем с основателите на GitHub, ще питам. Идваха на OpenFest, можеш миналата година да се пиеш бирата с тях. Собствениците. Няма нужда да питаш нещо, че е по-тъм, сте използвали парите. Бизнес модел. Да, няма. В крайна сметка, логиката, която бях направил, че е строго да е валидна, ако имаш репозиторит, което наистина трябва да е closed source, ще намериш $7 от някъде на месец. Нали? Абе, те са му намалили нивото, бе. Аз ви кажа. Не е било въпрос. Вчера бъдам се намалява. Вчера не имаше кръвата. Добре, сега би трябва да скрива ми така. Да, смисъл, в принцип идеята е, че като повечето случаи, каквото и да правите, нали, WordPress неща и такива малки работи, никой не е тръгнал да ходи по Git, по GitHub и да гледа за open source репозиторите, да ви открадне великата идея. Нали, най-вероятно. Аз съм имал спорове в татари фирми, където съм работил с шефовете, че нашия фреймворк не може да бъде в GitHub дори в private репозитори, защото някой ще да ни открадне фреймворк.
който е, нали, фреймворк на PHP, поредния, без документация, те хората са наредили в опашка да взимат. Така, регистрацията е безплатна, супер елементарна, избираме си юзернейм, имейл, парола и получаваме акаунт и можем да създаваме репозиторията. Така, ето, аз съм направо регистриран потребител, това е моя акаунт и съм си създал вчера едно репозитори, което съм кръстил Weightlog. Коментира един от Lightning Talk-овете, говорихме за personal data tracking и така нататък. Аз от Runkeeper и разни други апликации си траквам в момента всякакви тренировки и така нататък. Искам си направя application, което да ми показва в началото, къде беше, да ми показва теглото. Сега в момента са някакви dummy data, ползвам D3 JavaScript Graphing Library и лека по лека в един момент ще почна да показва моите реални ден по ден тегло. Да, прогрес за теглото. И нереални. Така, и това е едно репозитори. Так изглежда. Имаме описанието на репозиторито. В принцип винаги репозиторито се идентифицира като юзер и името на репозиторито. Отгоре може да видим дали някой го е старнал, нещо не съвсем ново. И понеже е open source, както обясних всичките, някой може да дойде да каже fork, което автоматично ще копира цялото репозитори в неговия акаунт. И той ще може да си ползва моя код и да си пише по него, да си къмитва в неговото репозитори. Равно погледнато просто създава копие и пази връзка, че все пак това е копирано от моето репозитори. Така, отидам ни да видим малко как изглежда това в Git. Ето тук е папката, в която ми е репозиторито локално. Да. Ако ти извършиш, нали, примерно аз си копирам репозиторито и ти извършиш промени, после ще ми даде ли информация, че си извършил някакви промени в кода, в който съм копирал? Не. Ти трябва специално да добавиш, то се нарича remote, трябва да добавиш моето репозитори като remote на това, което си форкнал и трябва специфично да кажеш pull, в смисъл да вземеш новите промени, ако има такива, периодично да проверяваш. Идеята е, че по принцип подразбиране създава изцяло ново репозитори. Просто в сайта показва, че е форк от някъде, но няма никаква връзка с него в кода. Но ти можеш да кажеш, добавям remote, което е свързано репозитори и моето, и съответно по времето да си взимаш моите промени. Всъщност така работи и затова стана изключително популярен GitHub. Се превърна за всякакви open source проекти. Изключително популярен, защото много демократизира, така да кажем, помагането на проекти. Ако аз имам един open source проект и искате да ми помогнете с някакъв contribution, няма политически моменти, в които трябва да се контактнете с мене, аз да ви дам така наречения commit access, защото преди когато се използваше SVN, не можеше всеки тук така да комитва в кода и понеже не беше дистрибутиран, е доста по-сложно даването на код. В система в Git е възможно чрез този fork. Правим копия на целия проект, работим си локално в нашо репозитори и другите хора въобще не ги интересува. И когато ние сме доволни от това, което сме свършили, събираме броя комити и казваме, официално отиваме, през сайта има и може да кажем pull request. Точно това е pull, един вид вземи кода от мене. Но обратно, ти ми се обаждаш и казваш, вземи кода, който аз съм направил, виж, тук тия комити ще помогнат за еди кой си проблем, примерно. Аз проверявам какво ще направя и ако ми хареса, просто с един бутон приемам твоя код при мене и става изключително лесно и приятно. И затова се използва за вече малко или много, GitHub е мястото за open source проекти. Много популярно стана. Основно заради това колко е лесно да се контрибютва и се маха много голям проблем, който, нали, политически и вътрешни спорове. Искам да къмитна тук, това, ама не го къмитва, има хубаво, ама ето ти достъп, ама ти омаза нещата, така нататък. Всичко е разделено и всеки си знае. Има дори фирми, които работят на този принцип. Вътре всеки девелопър си има собствено репозитори в проекта, всеки си пише върху собствено репозитори и след това, например, на един път на седмично се, нали, се пращат pull request към основното фирмено репозитори. Има, нали, много такива workflow теми за работа по този начин. Просто изключително, да, изключително гъвкавост за начин на работа. Сега, една от първите команди, които ще направим, е да видим какъв е статуса на нашото репозитори. Как се прави това нещо? Пишеме git status, изключително сложна команда за помнене. И то ни казва, в момента сме на branch master. Нашия branch е up to date с origin master. Сега ще обяснявам какво е. И нищо за къмитване, working directory clean. Какво означава тия неща? Първо, бранчове
Git ни позволява да пазим повече от един стрим от данни, така да наречем, повече от един статус на проект. И казваме в момента, примерно, може да го кръстим каквото искаме. Мастер просто е мастер бранч. Ей, така са решили, някаква дефолтна дума. И започваме разработката на някакъв нов фичър. Примерно в WordPress темата искаме да си добавим Lightbox, да ни се отваря картинките в Lightbox. Пишеме git branch Lightbox и то нищо не казва, значи минало. Какво означава това? Ако напишем просто git branch, получаваме списък от всички бранчове, които имаме. Тези бранчове в момента показват локалната, какво се случва на моята машина. Този бранч Lightbox в момента го няма никъде друга, освен при мен. Така че какво направи git? Git взе текущия статус на проекта в мастър бранча и създаде нов бранч от текущия статус на проекта и отправи в Lightbox. И сега, примерно, аз ако направя git checkout Lightbox, това казва на git, премести се в Lightbox бранча и сега ще правим промени по кода в този бранч. Следно ли, бранч е точно идва от дърво, в смисъл, след си дървовидна структура, може да имате статус на проекта, имате най-различни няколко статуса. И можете за всеки отделен фичър да си правите различен бранч. Междувременно друг кода да си работи в мастер бранч, кода си е работещ. И сега, примерно, аз ще отворя... Средата за разработване зависи от средата за разработване. Вече е въпрос на настройка. Нямаме нищо такова, няма физически директори. Просто си е функция на Git. В момента, в който ние смениме бранча, то сменя цялата, всички файлове се сменят, защото в момента няма разлика. В момента, в който ти кажеш файлът е системно, кой бранч си, да. Ще изкара данните от този бранч. Да, точно така. И след това променя цялата, в момента нямаме разлика. В момента имаме три бранча с абсолютно еднакви файлове, но сега в момента ще направя промяна. И като смениме бранча, то автоматично файловете се променят. Цялата структура се променя, може да имаме папки в единия бранч, да ги нямаме в другия бранч. Да имаме информация, която я няма. Това е хубавото, защото може да работим дълго време в един бранч, сме сигурни да си пуснем тестовете, там да си къмитваме и когато сме щастливи с това, което се случва, може да ги да мържаме обратно в предишния и всичко е наред. Без да щупим работата на другия. Това е едно от основните неща на Git. В SVN бранчването беше изключително доста трудно, мържването още повече. Основно защото всичко се работеше на един централен сървър. И независимо, че аз искам просто да пробвам нещо набързо, един фичър, без да преча на другите, трябва да създам бранча, той се създава на централния сървър. Той е бавен, примерно, всички го виждат. И аз, примерно, един голям проект, рано го копираш два пъти, за да просто да пробвам нещо фронтендърско и не беше особено приятно. С Git всичко е локално, създавам си един бранч, влизам вътре, тествам си, не ми харесва какво става, делитвам целият бранч, никой не е разбрал, всичко е наред. И не съм си омазал стандартния код. Така. Сега ще отворя JavaScript-а и ще отида и ще кажа тук fill green. Какво ще се случи? Ще станат зелени парчета. И да видим какво ще се промени в конзолата, като кажа git status. Първо вече сме on branch lightbox, казва ни. И след това changes not stage for commit. Значи това означава, няма да навлизам в твърде много подробности, имаме сцена в git character, нали, трябва да стейджваме файловете, може да кажем какви файлове искаме да commitнем. Значи правили сме промени по 4-5 файла, обаче не искаме да записваме всичките промени. Искаме да запишем промените в JavaScript файла, без да записваме промените в CSS файла. Това става чрез git add. И в момента като кажем git add на някакъв файл, както виждате отдолу има help, то ни показва git add файл, git checkout файл. Ако направя checkout в момента на JS, на app.js, ще изтрия промените, които съм направил, ще ми върне с предишния статус. Един вид отива на сървъра, взимам и последната версия на app.js, защото аз съм омазал нещата, вие винаги имате някаква версия, която седи там работеща. И можете да се върнете назад. В момента аз обаче искам да кажа app.js, app.js, и готово, мина. Когато не се оплаква git, значи ние няма нужда да правите командата, която сте направили, значи е минало OK. И сега пак правим git. Коя беше командата да проверим какво се случва? Git status, точно така.
проверяваме git статус и пак сме на on-branch lightbox, changes to be committed. Значи вече сме готови да committнем. И сега можем да кажем, окей, трябва да запишем тази промяна. И казваме git commit. Изключително нелогична работата. За разлика от тези VNM, след четвърви беше, мисля, че последните версии вече е задължително. Git, за да commitнем някакъв промяна в кода, трябва да му дадем съобщение. Хубаво е, това е изключително досадно в началото, ако не сте свикнали, но да пишете някакви смислени коментари. Направих това, не просто промяна в еди кой си файл, то се вижда. Видяхме кой файл си променил, за какво? За да не се налага да, нали, аз да влизам в кода, да гледам какво е станало, виждам кой файл е променен, но мога ли просто от коментара да видя за какво става въпрос. Това е нещо, което като ви се наложи някой път да видите кой от екипа е обмазал нещо, искате да видите кой commit беше. Е, онзи commit, как го кръстим и не знам. И отварят един git log, малко ще покажем, получава един списък от камити и всичките са fixes. Fixes, fixes, fixing, fixes и никаква идея какво се случва. И трябва да влизате в кода и да гледате кое какво. Затова нали, ние казваме... И готово камит. Все още в момента вече имаме камит, който е на моята машина, но сървъра не знае за него. Ако отидаме в сайта, и тук цъкнем на commit, където ще ми изкара списъка с commitите, виждаме всички commitи, които аз вчера съм направил. И първият commit е include.js файл, не HTML файл, sample data, това са в обратно... Това не е ли само за master? Да, това в момента е за master branch. Но в момента нищо не се знае, мисля, няма друг бранч от тук, освен на simple chat. Няма дори, ето дори бранча ни го няма, ние не сме казали на git да пусне на сервера. Това е допълнително функционално, защото реално момента за да работите с git не ви трябва интернет. Цялата история на проекта я държите при вас и когато имате интернет, в един момент казвате на сервера, ето взимай цялата история от моята страна. И вече сервера ще ви каже, тук има промени от други хора или няма промени от други хора, но всичко е при вас. Работите си офлайн, пишете си, комитвате си, пазите си история, може да влизате да си ревъртвате обратно, няма проблем. И като отидете някъде с интернет, пращате промените, всичко е точно. И имате все пак най-важното е, че имате цялата история на проекта с вас. Няма ни вид, в SVN трябваше да имате достъп до интернет, до SVN сервера, за да правите каквото и да било. Нали, обаждай се един колега, аз тук съм щупил нещо преди 2 дни. Еми да, аз нали, не съм пред компютър, не мога да стигна до сервера с историята на проекта. А за SVN-а не ти трябва интернет да си пипаш по проектите? Трябва. Не можеш да къмитваш в SVN-а без да... Да, за къмита да. Тук да. Можеш да къмитваш. Да, можеш, защото е локално. Защо къмитна без това стига до сервера? Къмитнах, то не стига до сервера. Това означава дистрибюта. Реално погледнато в Git и в Mercurial, това е друга... Source Control Management. Да, и... Тук може реално погледнато всеки е сервер. Точно това е, че всеки си пази цялото дърво. И вече технически са решени нещата по доста по-различен начин от SVN. Това е всички комити, така че нямат SVN на достъп и после да дойде архитектът и каже SVN на достъп. В случай ти правиш push от опцията директно на бранча. Не отива директно на бранча, освен ако има някой, ако има друг код комитен там, няма да отиде директно. Да, ако няма, специално му опрете на подняване, така ще отиде. После ще някакви комити да е в репото, обаче да не е визибъл за end user. Трябва да отиде някакъв на SVN на това не съм, много давно не съм по-добре. Така, и както виждате, няма други репозиторите. Това ми е в първия комит и по-скорошните и по-скорошните комити. И това е този лук, за който говорих. Тук отстрани има уникални килове за всеки комит. И можем да кажем в git checkout, както казахме checkout файл, можем да checkoutнем комит. Това означава, отиваме в този... Виждаме цялата файлова структура на репозиторията, както е била към този момент. И сега вече имаме, ако напишем git status, вижте какво ще стане. Add into commit, work directory clean. И сега, какво ще стане, ако напиша командата за пращане на сървъра е git push. Обаче, so what? The current branch lightbox has no upstream branch. Upstream branch означава upstream сървъра, нали, къде да пратим. Съответно, той ни казва, ето, доста хелпва гита, затова всъщност стана и доста популярен. Доста хора отделиха време и занимавка, за да направят такива, нали, доста приятен хелп, който е не само, че ни казва какво да направим, а ни го казва с нашите думички. Значи трябва да кажем git push set upstream branch
Origin Lightbox. Origin и се казва, това е на GitHub remote думичката. Можем спокойно да го кръстим GitHub Lightbox. Ако GitHub ни е дефинирано като сървър. Просто в момента сървър се казва Origin. И като го напишем това в конзолата, натиснем Enter, то ще се конектне на сървъра, ще създаде Lightbox бранча и ще къмитне промени. Готово. Ето, New Branch, Lightbox, Lightbox. И тук това също показва, че няма нужда бранча при вас и бранча на сървъра се казва по един същи начин. Доста е объркващо, ако почнете да променяте всичко, но въпросът е, че може. Технически няма никакъв проблем да кажете, моя нали, бранч еди кой си е отговарял еди кой си бранч на сървър. И така. И сега, виждаме какво се случва в самото сайтче. Къде беше? Изчезна. Още са зелени. Обаче ние искаме, обадил ни се клиента, иска да правим някаква промяна по стандартния проект. Значи ние да работим върху някакъв фичър, достигнали сме до някъде, къмитнали сме си кода, но не сме готови. И сега трябва да правим промяна по стандартния проект, който работи лайв на сървъра и така нататък. Най-вероятно той седи на мастър бранча. И ние казваме git. Как е командата да сменим бранча? Checkout. Точно така. Checkout. Мастър. И готово. Няма промени. Ако имахме някакви промени по файловете, които не сме къмитнали, git ще се размрънка. Ако смените бранча, тия промени ще изчезнат или ще стане проблем. Така че няма да се притеснявайте, дори да се опитате да смените бранча, когато имате някакви промени, които не са записани в другия бранч, не е страшно, има хелп. И сега отиваме в редактора и отдолу веднага получавам warning, файла се е апдейтно. Какво да правим? И ми апдейтни. И изведнъж хоп обратно на Orange, няма дори да сейвам нищо, просто ще отида в application, ще рефрешна и сме обратно на Orange. Това е супер опростен пример, но това работи и за големи проекти с много файлове и така нататък. Сменяме бранча и сме се едно сме на живия сървър, там си оправяме хотфикса и то работи. И дори в по-сериозна гледна точка, когато за по-реален девелопмент, тук бихме дошли от мастър, бихме направили git branch hotfix някакъв номер, ставим си нов бранч, фиксваме там нещата, защото ние може да се окаже, че бъга някакъв страшен и ще ни отнеме 3 дни да го фиксне, междувременно друг клиент се обажда и намира някакъв по-малък бък. Защо някой колега да не оправи по-малкия бък, преди ние да оправим сериозния бък. И ние създаваме нов бранч, почваме да си оправяме бъга, колегата създава друг бранч, той си оправя неговия бък, който е готов от нас първи, мържва обратно кода в мастър бранч. Не пречи, може да работите и доната на мастера, но точно това е, че не може да пушвате, защото, пак казвам, ако някакъв нещо по-сериозно, което ще отнеме малко повече работа, идеята е, ти не си пушнал, прибираш се, биете два шамара, взимате ти лаптопа, какво правиш? Но, айде от начало. Пример, смисъл казвам, елементарен пример. Просто идеята тук е, че кода винаги е къмитнат, винаги е на сървъра и ти не губиш работа. Ако работиш, айде смисъл за един ден, да кажем, ще го преживеем, но ако работиш малко повече, колкото по-често си пушваш кода и ако е нещо по-сериозно, толкова по-добре. Защото нали, data loss винаги е възможно. Но в принцип няма проблем да работиш, да си работиш от мастър, но да навлизаме в по-сериозна материя от една точка на source control, но има нещо, което се нарича в Git cherry pick. Аз мога от един бранч да кажа cherry pick е този commit. Само определен commit. Някой може да се опита да дефинира какво е commit. Група промени. Точно. Някакъв факт. Те трябва да кажат, не ти. Идеята е, че правим някакви промени в файловете и групираме по някакъв начин. Това е commit. Commit е просто една група от промени по файлове. И е много хубаво, когато ние групираме един commit, някаква смислена група от промени. Не просто пишеме, оф, аз ще ходя да пия кафе, commit. Нали? То всичко се туши, нищо не работи, commit. Не, че не може, не, че хората не го правят, но не е добре. Хубаво е, по принцип, комитите да са много малки, правим някаква промяна. Сега не е на всяка буква, нали, написах функция commit, нали, тази функция или коя си. Хубаво е да са едни, комитите да са някакви завършени фичери, възможно най-малки, за да можем след това от един бранч, да кажем cherry pick, еди кой си commit, то да вземе само този сет от промени и да го апплайне към нашия бранч. Има такива ситуации, които не можем просто да кажем събери всичките бранчове наведнъж, нали? Или този бранч, този бранч. Налага се точно определен commit.
И за това всъщност е много удобно. И пази чист лайв сайт. Това се нарича topic branches. Идеята е, че винаги имаме поне три бранча, които са единия е development, единия е staging, единия е master. И мъджването става development в staging, staging в live или master. Идеята е, че винаги имаме референция към някакъв статус на нашия проект. Development статус на нашия проект. Development е най-страшния бранч, защото там наистина нали, никой не гарантира, че не може да има, ще работи, ама не е ясно как. Там хората пишат, нали, разработва се, всичко е страшно. Staging означава, че като се стигнем до някакъв момент на development бранча, в който нещата работят добре, мърджваме в стейджинг и то се автоматично отива някой сервер, деплойва целият код нали, там и вече и вие и клиента гледате всичко добре ли е, перфектно, айде мържваме обратно, айде всичко, нали, което е в стейджинг, отива в лайв и се деплойва по всички машини и реалният сайт работи. И ние винаги имаме референция чрез source control management системата за това нашия лайв сайт къде е, защото се обажда клиента, имаме hotfix. Нали, това е hotfix. Знаете, някакъв много бърз фикс и може тогава да бранчнем лайв директно, да фикснем бъга за 20 минути, без да се занимаваме да видим какъв статус е девелопмент бранча и така нататък. Правим хотфикс, след което този хотфикс се мържва обратно в девелопмент. А можем ли да попълваме с стара ревизия на файла? Мисъл да сега да стои най-новото, а ние при 4-5 промени да си да там. Да, можем да правим такива неща. Чекал, файл, с предупреден комит, няма проблема. Малко по-сложни са такси, има изключително много неща. Има, можем дори локално, това е другото нещо. Git позволява, понеже е локално и къмитваме. И понеже сме готини хора, искаме, като пратим нещата на сервера, нашите къмити са изключително чисти, изключително приятни, подредени. И Git позволява rebase, което е, като направим Git rebase, можем да кажем, ох, сега тия два къмита тук не ги направих много добре или нещо, къмитнали сте преди точно да е готов фичера. Това не е проблем. Преди да сте пуснали на сървър, правите git rebase и може да разпаднете къмити, да съберете къмити, да им промените, коментарите към тях и да си пренаредите историята, както на вас ви е удобно, за да е чиста история. И като отида на сървър и колегите викате, гей, готова, какво правите, страхотна работа. И всъщност така се получават и възможността да работим с дистрибутед екипи. Няма значение кой къде е, нещата се случват. И сега ние можем да започнем да си работим по нашия мастър проект или директно върху мастър бранча или да си бранчнем системата. Добре, сега въпръщаме се в самия сайт, къде отиде сайта, ето го тук и ще покажа малко от администрацията на едно репозитори. Първо тук има pull request, това което коментирах по-рано, ако някой ни е форкнал репозиторите ни е казал вземи тия промени, тук ще ни се покаже, има интерфейс, към всяко репозитори може да си създадем wiki. В случая няма никаква информация, аз мога да създам страници, понеже аз съм собственик на репозитория и съответно документация. На същото место, където костваме кода, имаме и документация. Ако това е някакво API, може, нали, методи за API-то, всякакви неща, какво върсто всъщност прави това репозитория и кода в него. Имаме статистики, това е доста ново репозитория, съответно няма нищо. Може да видим Active Pull Request, Active Issues, понеже имаме интеграция с issues, сега и за тях ще говорим и се вижда какво сме правили. Така, графики. И тук се вижда трафик. Това е чисто ново. Репозитория в момента няма нищо интересно. Аз мога да ви покажа едно друго репозитория, един доста стар проект и да видим малко графики, които реално ще ви покажат истинска информация, как изглежда. Обаче интернет от моят телефон не е супер бърз. Стави. Може да дигнеш рефтър мъничко? Да. Контроли. Да, да. Така, още трябва да стигна до... другото, което е готино на GitHub, е, че има организации. Защото имате фирма, кода е собственост на фирмата. Върху този код работят много хора, но тези хора идват и си тръгват. Те не са собственици на кода, затова GitHub предоставя organizations. А ето в момента аз съм, това е една фирма, с която работим, и това е техния акаунт. И кода реално е техен. И те ми дават достъп до него, като нали, частно лице вече, ето имаш достъп до него, но те са онери на репозиторията. Аз не мога да го видим. Аз в случая съм админите, мога да правя каквото искам, но идеята е, че имате
организации, които дават достъп на обикновени потребители. И допълнителна възможност за менажиране в по-реални ситуации. Рядко, нали, човек по-големите проекти са собственост на някаква фирма. Така, проектът, който ще ви покажа, се казва HistoryPin. Ето сега ще потъкнем графики. И примерно Commit Activity. Дали е добро или е лошо, когато си къмитвате кода често, в един момент достатъчно дълго време се създават едни патърни и даже като кажете на шефа, аз ще го погледна това утре сутринта и първия ви къмитва в 6:30 вечерта, еми ти не го погледна вечерта. Нали, за добро или лошо се виждат нещата. Кога сте, нали, най-малкото в началото, кога сте къмитнали. Дали сте работили през целия ден, не е ясно, но сте къмитнали в 6 часа вечерта. Това се вижда. Добре. Има стрелки. Ето, вижте, правилно време, не знам, не си тук долу, се променят стрелките. Ето по-назаде, тук бяха празниците. Това е екип в София и се показват стрелките за преседницата. Ето, в неделя има 47 стрелки. Хората са работни. Понеделник 81, вторник и така нататък и вече... Няма сто заработили в Да, това съответно някаква статистика, която трябва все пак да се види какво означава къмит, защото както казах, къмит е една група от промени. Един къмит може да има 2-3 промени, супер малко, един къмит може да има, нали, 2 седмици работа в него. Не е ясно, затова тези числа не са особено еднозначни, нали, тези много са работили, тези не са работили. Затова по-внимателно. Въпросът е, че ако си познаваме работа, познаваме си екипа, познаваме си начин на работа, може да изкараме данни за начина на екипа на работа, евентуално да се подобри или да са по-щастливи. Примерно, идете да работите в неделя, ще го преглътнем. Примерно, това е една от графиките. Имаше една много приятна графика, искам да видя това, че къде е. Network, да, това е. Това показва... Това ще зареди всички бранчо. Един момент. Ние през това време, докато то зарежда бранчовете, отиваме на wait lock и ще отидем на... Къде са issues? Issues. Сега ще създадем едно issue и ще го клоузнем през git. Казваме new issue. Предполагам, интерфейсът е изключително елементарен, няма нужда да обяснявам. Отстрани имаше филтрация на кой се ищутата, дали са към мене, към някой друг от екипа. И просто казваме, нали, бутончето New Issue и си казваме. Виждам по клиентски с много удивителни. И примерно имаме лейбъли, които са, те ги създават, те са подразбирани, ние можем да си зададем лейбъли, каквито искаме. Можем да направим цяла структура от лейбъли, допълнителни съответно лейбълите, понеже няма някакво отношение между тях, може да си зададем бък, както виждате тук в случая, бък ли е, question ли е, и може да кажем, че е дупликет. Че е дупликет. Освен това може да създадем лейбъли за critical, urgent и така нататък. Много е важно, като създадем на някой колега тази система, ако не е програмист, да му обясним, че critical означава critical, бизнесът ще се разпадне, а не тук трябва да е по-тъмно черве. Да, трябва да се внимава. И готово, имаме си issue. Тук може да си комуникираме, можем дори ако имаме в случая няма други хора в въпросното репозитори. Ако кажем add името на, нали, юзера, в случая Къданков, е моя юзер, и може да напишем нещо, защото на него ще му даде нотификация, че съм го меншънал в някой тип, в някоя issue. И така идеята е, че на мен някой може да ми асайне issue. Аз не съм много сигурен това как работеше. Питам колегата, еди как си, как работеше това. И хубавото е, че целият разговор остава в issue-то. Идеята на това нещо е наистина да се стремиме целият разговор да бъде в issue-то, за да може след, примерно, 3 месеца да се, някой се появи това. Ама това тук защо е толкова тъмно зелено? Ето ви един линк към това issue, дето отделихме една седмица да говориме. Вие си изпрахте тъмно зеленото накрая. И те, нали, няма какво да правят, викат ми добре. Така, и тук са си коментари, говориме и в един момент, нали, някой отива в кода и го оправи.
И аз отивам сега в кода, още в момента съм на мастър бранча. Все пак да проверим дали съм на мастър бранча. Мен ми показва самата конзола, паща, че има git репозитори, както виждате, там има едни квадратни скопки, ето казват мастър. Това означава на кой бранч съм в момента. Но пак ще кажем git. Статус. Origin master, всичко е наред. И тук казвам blue. Не тук. Тук не е. Добре, сини са. Тук са лилави, при мен са сини. Така, и сега казвам git status. Аз имам при мен, съответно с времето като работите, ще имате alias и аз имам alias при мен, защото git status е много дълга команда. Това пиша G и натискам Enter и показва статуса на репозиторието в short вариант. Ето, доста по-късо и сбито. Имам един файл, който е променен, не е стейджнат, не е къмитнат. И аз в момента, понеже искам директно да го стейджна и да го къмитна, искам да спестя време, просто казвам git commit минус am, a е add. Един вид в момента всичките файлове, които са ми част от репозиторието и са променяни, директно ги стейджни и ги къмитни. Независимо колко са, но са 200 файла. И тук ще кажа fixed 1. Защото ID-то на issue-то ми е 1. И като кажа fixed 1, къмитвам, git push. Бърво се сървъра. Ало? Моля? Ама тук вече имаме референция на issue. Да, и ето даже веднага в сайта виждате какво се случи. Issue и даже ни е казано с кой commit съм го клоузнал. Fixed 1, ето тук е комита, оттъкаме върху комита. Това е хубаво нещо, че може хубаво е GitHub аккаунт да имат и project менеджерите, дори шефа, след тази въпрос е, че в GitHub може да се види кода, може да се види какво се случва и всичко има достъп хората, без да имат цялата среда и така нататък. Това го затваря директно, като посочиш да. Като референция. Да, и то всъщност важното е, че съм казал fixed. Аз мога просто да го меншъна, примерно работя нещо, и то ще добави коментар там, че е меншъна в еди кой си commit. Но ако не кажа fix или fixing или нещо друго, все има една документация на GitHub, може да видите, има такива специални думи, които се отнасят, но като кажа fix номера на issue-то и то автоматично го фиксва. И ето, последно, за 20 секунди да обясня, това се нарича diff и показва разликата между двата файла. В предишния статус било ето кой е ред, който е червения, това има минусче, значи този ред е махнат, реално погледнато, а плюс е реда, който е добавен. И допълнително вече текстът, който всъщност е променен, е селектиран. И ни показва реално промяната. И може да видим точно конкретно каква промяна сме направили. Дори whitespace, ако добавим един празен ред, ще добавим един празен ред, ще каже, той добави празен ред. И до това се ползва. И съответно идва човек, който е създал ищо и е много щастлив, вижда, че е клоузнато с филтрацията. Връщаме се обратно в ищотата, да покажем последно интерфейса. Мисля, че... Да, това е интерфейса, просто стари се assign to you, аз мога да дойде тук и стъкна само assign to me. И да си мина през всички ищота, докато не свършат. И след това PHP. А не тури гръбата? Да. Network графа, дали заради? Да, ето. Ето това е от началото на проекта. Всяка линия е един бранч, а всяка точка е един комит. И тук Кристиан Господинов е комитнал дебъгинг. Още един дебъгинг. Предполагам си, това тук е дебъгинг. Нещо станало страшно. Добре, поне си има отделен бранч. И съответно може да видите от кой къде се мържва. Ето. Това специално се нарича merge commit, т.е. той автоматично си създава допълнителен commit, който мържва двата бранча и пази още една стъпка. Тук отпред, lots of fixes, ето. Sticky icon, това е малко по-добре. Project saving, добре. И всъщност това е доста по-графичен начин да видите как много бранчове във всички посоки се използват. Има само много бързо, мога да кажа, че github.github.com има... Аз така ще направя.
Това е единия сайт, който има много обяснения за Git като source control система, за GitHub като сайт и платформа. Може да прочетете по-конкретно. Официалният сайт на Git е git.sm.com. Ето го и него. Там също има дори онлайн, може да прочетете книгата Pro Git. Прочете ли книгата Pro Git, всичко ще стане ясно. Може би от третия път. И за по-така начално ниво, в try.github.io, след като се регистрирате, има ето този, реално в браузъра, получавате стъпка по стъпка козолка и си работите с Git и той ви води. Сега ще стейджим файлове, ще инициализираме репозитори, ще стейджим файлове и така нататък. Той създава нови репозитори във вашия акаунт, минавате стъпка по стъпка и научавате Git. И това е от мен. Въпроси?